ли се? Не се глади. Играй. Аз ще почне. Прави ли нещо? Не, седи мирно. Аз сега почва, айде. Педал. Сега ще го свалиш. Сега ще го видим. Тук ще го прикачаме на... Ево. Ето. Ево, тучи. Не е склюна, не е склюна. И това е за първи път. Като си всеки нещо има за първи път. Значи виж как ще го слагаме. Как? Че спи ногтите. Айде, Марти, ще ги гледа главата. Айде сега. Браво бе, моите очи, бе. Браво бе. Сега вече може да се кача спокойно песен. Сега вече се учи. Нямаше повече да се каже. Добре, че не съм бие ногти. Забие ногти. Дай ще си срал. Ай! Даже се посъсрал. Моите очи, изстра ми се на главата, ли ми си изстра? Това е хубаво. Кога птици си сели има богатство, бе. Ей! То от сор се изстрел. Не, това е... Ай, че се повърна! Но си наплювай, кобеле. Така се изстрел яко. Верно ли му замърсали всичко? Да. Ево, моите очи, ево. Здрасте,